здравейте! Това е моята жена, а това е нашия син Виктор. И днес ще ви покажем едно доста интересно и плашещо място. Заповядайте с нас! Пристигнахме на единия рудник, така нареченото Мъртво езеро. Сега ще го разгледаме. Виктор току-що се събужда от сън и още не е много ентусиазиран. Той е само на 10 месеца и това му е шестата разходка из природата. И нека да видим какво ще ни предстои. Това е изоставен рудник за открито добиване на цветни метали край село Елшица, област Пазарджик, община Панагюрище. През 90-те години на миналия век той е бил затворен заради ниския качествен състав на рудата и неефективната производствена линия. По-интересната част това видео са именно последствията от добива им. На територията на мината има хвостохранилище, което е над 1000 декара. Предполагаме, че цвета на водата се дължи именно на подпочвени води, които унищожават всичко по пътя си. Само на 12 км е и рудник Цар Асен, който също може да посетите.